добре дошли на штанда, вече сме на срок, който е изцяло, изцяло е направен с идеята за Phantom Gaming. Да, Phantom Gaming е тяхната гейминг серия, къде е Пресли. Охо! Нещо, което той налага. И веднага вижте как имаме 4 различни машини. Това е като на Снежанка джуджетата. Малко по-малко, най-малко и голямо, нали така да го кажем. Това е една страхотна машинка за работа, 10 мини серията им. И сега ето ви базирано ITX решение в малка кутия с DDR4 3200 МГц, имате 650 ватово захранване и вътре в тази кутия имате 590. Да, 590 габайта се пъкнати в тази кутия. Стъклото пари, а ако пипна компютъра, сигурно ще пари още повече. Дай да радиваме дето! Тук разни камбоджанци се обажда. Минаваме нататък. Ето едно решение, което аз много харесвам. Едно решение, което е изцяло базирано на отново RX 598 GB. Виждате резервара, виждате хард тюбинга на тая марка. Дори ня виждам коя. Ай, извинявам, това е направено с InWin Series. Аз за това ня познах. HyperX са паметите, Phantom кутия на InWin, Phantom видеокарта. Едно решение, което е перфектно и вече в Color Master-а да си отидем там, където си я харесаме тая кутия. Същата кутия, която има и Mario H500P, но в Phantom Gaming дизайн с линиите на Phantom Gaming. Отгоре съответно имате господин Пресли, отгоре имате и съответно червено и черното. Така че едно страхотно решение е направено от Phantom Gaming. Имаме Color Master водно охлаждане, брандирано Phantom Gaming. Имаме видеокарта, която отново е RX 590. Това е i9-99K, т.е. разбира се, моя процесор. Phantom Gaming карти. Какво виждаме? Отново същата система, която се направи на Gigabyte. Искат ASRock да затворят цялата система и всичко да ви е Phantom Gaming. Дали го одобрявам това нещо? Одобрявам го. Дали тази ще догоня и ще тегля една чапа? Най-вероятно да. Но елате сега да ви воля аз нататъка. Веднага ви обръщам внимание към този шармантен господин. Така, и ето, виждаме, тук се обесим, но няма никакво значение, виждаме и RX 5700 XT, нереферентният дизайн, показан ни от ASRock. Ето, вижте колко секси, колко готино изглежда тази видеокарта, когато сме махнали турбината и тя прилича на Nvidia, но AMD 5700 XT Challenger, една карта, която съвсем скоро ще е в България. Съответно, вижте приликата между една карта, която вие знаете, 580 и 590. Но това нямам търпение да го боднем и да видим колко градуса ще дигне. До момента обещанието се, че това ще е около 60-70 градуса при работа. И ако наистина е така, то ние имаме едно много добро решение срещу господата от Nvidia. Минаваме насам, виждаме и тяхната серия Дана, виждате серията Tai Chi, която има хай-енда, Steel Legend, много яко лого на Steel Legend, Phantom Gaming X, любимата ми серия, която аз много харесвам и около която се, как да кажа, върти. ASRock, ето ви решение за те от вас, които обичат минималистичните неща. Или има джудже. В този случай, ако сте джудже, или имате джудже, или просто искате едно нещо в живота ви да не е голямо, може да вземете това дъно. А за тези от вас, които това ще е поредното малко нещо, моето образование. Така, и минаваме на H570 Extreme 4, дъно, което е направено за оверклок. Слагаш, дигаш, мачкаш и така нататък. А сега едно решение, влизаме навътре. Тук някакви пичове си разцъкват, нека да ги притесним леко. Така, виждате една машина изцяло направена с Phantom Gaming, SSD-то, водното охлаждане ви е Cougar. Защото от време на време някои хора трябва да бъркат. А тук виждаме пък и седете Z390, т.е. същия дизайн, който го имаме при AMD даната, базиран на X570, ги имаме едно към едно копиране и Intel базирани Z390. Gaming X Steel Legend, само че тук логото не свети. Защо не светиш ти? 2019 година? Светни!
не иска да свети. Имаме Phantom Gaming 7, Tai Chi Ultimate, тук виждате как са се заиграли с Tai Chi, добавили са повече фичери, дъното вече е мига, ин, ян, бам, бам, вак, бам и така нататък. И отново, няма да я похващам и темата за малкия размер, вие си знаете от AMD. И тук вече решения изцяло направени с ASRock, iBuy Power, едни много яки американци, които са много известни в, в щатите, но напълно непознати в България, там всички знаят G-Play, G-Play, да. Виждате едно решение от тях с 9600K и Excalibur памет. Отново минаваме тук, където сме вградили вече новата Challenger карта 5700XT. Ето сега ще видите от тук. Ето вижте колко яко изглежда тази нова видеокарта, за която ви говорих преди малко. Комбинирана с 3700X. Ето ви едно 2K свинско решение за 104 Hz, а този пик само върти геврека и кара кола. И после ми каже, че немците не били изгубени. Така, и минаваме нататък. Вече и отиваме към изцяло базирано Phantom Gaming решение. Кутията ни е Cooler Master Phantom Gaming, отново на 5700XT, T-Force Phantom Gaming памети, няма водни охлаждания, нямаме още Phantom Gaming, но ги очакваме. Съответно SSD-то ви е Phantom Gaming, отново направено от Team Group. Отново виждаме системата, която беше направена и в Gigabyte, Aorus, ASRock иска да затворя цялото решение. И най-накрая, най-накрая отиваме при този шармантен младеж, който почти е влязъл в монитора. Как проблем? И го снимаме как той си я разтъква. Лапна облизалката. Не е ясно кое му е по-интересно. Позата, облизалката или монитора. Но така е, че компютър изглежда изключително добре. Направен е с Ryzen 5 3600. Наследника на процесора на народа. Ще го наречем процесора на премиера. Ryzen 5 3600. Отново едно чудесно решение за гейминг. И като цяло, цялата целият павилион. Бутка с П. Павилион. Целият павилион е направен и е подвластен на ASRock Phantom Gaming. Това ще е фокуса на ASRock към геймерите, а ние разбира ще ги последваме, защото марката наистина е доста, доста добра. Аз отново викам, но зад мен са господата от MediaMarkt и се опитват да ме надвикат, но това няма как да стане, а е време да ви потопя в следващото приключение.